То става хора. Здравейте, хора! Аз съм днеска наркоман. Защо? Днес хора ще пътуваме до Слънчев бряг. Днес сме 29 часът е 5:43. Време е спокойно. Здравей! Здравейте! Добро утро са. Ти каза караме. Да, добро утро. Добро, искаш сега? Моя в чантата. След малко тръгваме. Малко по-късно ще се включим пак. Ай, чао! Здравейте хора, това е Галето. Спим си. Хора, здравейте хора. Момичетата тройка и четворка. Кой искате? Една тройка и една четворка. Николета! Ето го мечето ми, хора. Легам и спим. Ами те двете искат. Така легам. И защото много ми се спи, спах само 2 часа. Да. Утро, пияните. Часът е 6:10. И така хора, часът е 6:10. Следвайте ме в TikTok, Instagram. 7:10. Здравейте, хора, ние спряхме. Часът е 7:50, 8:10. Спряхме. Сега идват Молика и Симона. Викат да пикаме, да пушиме, да ядеме. И така. И вижте колко хубав изгрев. Казвайте, че Колко ме е светло в сад. Да. Това е това. Черна. Чао. После ще се видиме, ще си пишеме. Чао. Това е Искрен. това съм аз. Точно така. Това е Николета. Това е Николета. Ето го небето. Да. Ще да Плевен и имаме още около 8 часа път. Нали, не 8, а 6 часа да го кажем. Ще има още спиране, това не първото спиране. И така, ай чо. Колко 6 часа бъде? Да. Часа и колко часа ма? Часа и колко? 11:06. Сега сме на Велико Търново. Часът е 4:20. Преди малко дойдохме и в момента е пълноводница. Да. Просто да. Здравейте хора. Стигнахме в хотела още допреди... Добре хора, здравейте. Часът е 5:10. Настанихме се и сега чакаме да спре дъжда, защото много вали и ще ходим да си намерим някъде да ядем, защото вечерята чака в 8, а до 8 часа няма да може да стърпим. Сега ще звънем на другите да ги викнем и тях да ходиме. И така, хора, оправихме се и може да ходим не знам къде. Облякохме си банските за басейн, обаче започна да вали дъжд. И сега ще ходим някъде да се разкарваме. Не знам къде ще ходим изобщо, ще обикаляме магазините, явно. И вечерта ще идем сигурно около басейна, ще се включим и ще видите. Така хора, отиваме навънка, чакаме момичетата. Само да кажа, че аз съм готова, чакам на другите. Направо ви излъга. Това е Галена, направо лъжи. И така хора. Айде, чакаме ви навънка. Ето, виж. Бързо. Тия момичета ги чакаме от половин час. Добре хора, ай чао. Навън вали, никакъв късмет. Взехме си някакви неща за ядене и сега отиваме. Аз съм отговорник на моята стая. И аз, макар че не при мен.
Ти моя край. Я по Часа 7 без 20. Нолев. Какво правим някъде? Ми ще влезем в този супермаркет. Влезнахме вече, хора. Осем часа сега имаме вечеря. Сега е 8 часа, хора, и не вечерите в 8 часа. Хора, тия не си спазват обещанията. И тази също. Ще го. Ще легаме, чута, ще стане закуска, после море, после влизам където ходим. Сега отиваме към момичетата да поседиме малко там. Часът е 9:36 и сега ще видим какво ще правим. Може да се разхождаме някъде, но ще видим, защото сме доста изморени. Ето го сега. Тя си е прическата. Картенките ги бат. Хора, вижте път. Аз правя TikTok. Пет си прави TikTok. Другите седят на терасата. Така хора. Тук телевизора не прекъсва, хора, ето вижте. Какво става, хора? Ще се оправят да спят. А ние не знам дали ще спиме, но... Те сега нещо говорят за този и този. И която тук се оправя. другия. Как хора? Виж как ми махнаха косми от крика. Не заслужават да взимат от моите косми. Да. Един часа вечерта, сутринта. И излизаме. Без никъде. Май, те още има хора, бе, хора, човек, виж. Сега я изкарахме и тя вика, я се прибирам. Страх ме е хора. Страх ги да им гледат. Много си търпелив. Ето го, хора, лаф, аз го виждам. Добре хора, ай, чао. Ето хора. Много за малко беше. Дайте на мене, бей. И може 2 пъти. Еми, не ти за мен. Хора, изобщо не ми се ставаше. С нощи седехме до... Аз поне седех до 4. Мене му не пита. Хора, здравейте. Отиваме към морето. Часът е 9 сигурно. Какво мислите за преживяването? Какво мислиш? Супер е. Какво мислиш за преживяването? Ти какво мислиш за преживяването? Какво? Ти какво мислиш за преживяването? Аз мисля... Симон дава къл. Айде хора, давайте, вие сте. Айде, никой да. И сега да ми покажеш по-малко.
Ами аз тази си ги сложа тук, началото си ги сложа. Или същи са, бе? Не са. Еги тук. Хората са събрали. Симона. Дай ми протонете, виж. Дръж. Аз си го взема. Ядеме хора. Симона, аз кажи твоята история, ма. Взех си пица като нормален човек, но взе, че падна насама, обърна се по глава. По глава? Полиция! И отиде около. И взех друг. Си взе много. Аз една хапка бях отрапала само. Нали? Да. Симон, Някой е гладен ли? За мен сега е перфектно, за мен нищо не се случва. Затова сега си ги държа. Сега. Само да се наудава после водата. Дата ми муда. Еми не знам. Зират си пазаруваше. Каквото е. И сега чакаме асансьора в момента. Чакаме го. Чакайте и вие. Ама явно няма да дойде днеска. И така хора. Чакаме. 2,000 years later. Отиваме да играеме и утре отиваме да си взимаме награда и се прибираме. На следващия ден. Да. След утре. Така че... Така хора, чакаме автобуса да дойде. Да, може. Чакаме автобуса да дойде и почваме дефилето. Тук що по-скоро до преди 10 минути бяхме се прибрали от играта. Ние играхме, беше супер. Сега ще ходим до момичетата. Часът е 9:30 и ще ходим до момичетата да ги изчакаме да се оправят и да ходим някъде да вечеряме, защото сме много гладни. Тук в ресторанта, в хотела яденето. Така хора. Ще се включим малко по-късно. Хора, сега бяхме на това влакче на ужасите, човек, много е гадно. Сега идваме, сега влизаме тука. Готови ли си да влизат? Само без да снимаш. Вътре имаше колни, трупове. Чакай, по принцип на мен не се пишка и ако са такова, ще се напикам вътре и трябва да... Добре, сега чакаме Моника, Симона. Да видим как ще дадат от къщата на ужаса. Кажи какво? Колко ценяваш къщата? 10 от 10. 8 от 10. Колко ценяваш къщата? Колко ценяваш къщата? 10 от 10! 10 от 10. Не. Ама чуй. Време аз забавя. Хора, брат! Беше феноменално.
Влезахме в къщата. Влезахме в къщата. Добре. Беше... Значи къщата им давам 10 от 10 човек. Хора, спираме влога за малко и се върнем. Хора, прибрахме се. Ядеме. Да, образно сме ни запуска. До 12 часа вечерта, бе. Ама ти чули, които са да. Да. Чао. Просто хора, часът е 11 без 10. И сега ще ходим по улицата, да изчакаме се апарат и отиваме към центъра. Здравейте, хора. Не ви чувам, защото слушам Ние очаквахме малко повече от това, но това не е проблем. Защото на Кисарика, ако си спомняте, имахме златен Орфей. Гран При. Да. Това е. Иначе сме доволни от резултата. Доволни сме от резултата и се връщаме към хотела. Сходим се. И печелихме златен медал, което е супер. И утре се тръгваме. И така. Какво са, хора? Часът е... Часът е 11:35. Добре, да 8:35. Липсвах ли ви хора, ако ви липсвах, ето мен. Така, жива съм. Браво на вас! И сега отиваме си в хотела, като ме събраме се излизаме. Да. Ако ходим в страшна къща, то пък умра. Ходихме на една страшна къща. Така трябва да се чисти там, така трябва да се чисти нашата стая направо. Ние сега трябва да си оправим багажа. Да, върнем. Печелихме златен медал. Миналата година с златен Орфей бехме. Миглен ни обеща дискотека и никъде няма да ни води. Айде, чао. Не, ще се прецакаш. Ай за Бога, кажете нещо. Кръцка. Така. Какво стана? Отидохме, играхме, бехме перфектни, без грешки, викане всичко и спечелихме златен медал. Дойдохме златен Орфей, но това е всичко. Златен медал. Ето така. Абонирайте се за канала, с тях. Хората са 8:20 и ни се тръгваме. Didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Доброто хора, часът е 8 нещо и сега много сме доволни, така че очакваме повече, обаче и на това сме доволни. Здравейте хора, часът е 12, спахме, много спахме и се тръгваме. Мисля това да е края на влога, така че харесайте и се абонирайте за канала ми и чао!